Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с новинарската емисия Панагюрище днес на 14 септември, четвъртък. Нека началото на емисията да видим какви са основните акценти от днешния ден. Днес официално бе открита обновената железопътна линия Панагюрище-Пловдив. Вече са ясни датите на изпитите за прием след 7-ми клас до година. Срокът, в който родителите на първокласници могат да подават молби за отпускане на еднократна помощ, е до края на този месец. Такъв беше днешния 14 септември, уважаеми дами и господа. На днешната дата своя професионален празник отбелязват българските огнеборци. По този повод непосредствено след края на новинарската емисия ще можете да видите обращението на началникът на районна служба противопожарна и аварийна безопасност в Панагюрище, главен инспектор Симеон Симеонов. От името на новинарския екип и от мен, спокойна вечер! Добър вечер, уважаеми дами и господа! Започва новинарската емисия Панагюрище днес на 15 септември, петък. Нека началото на емисията да видим основните акценти накратко. Новата учебна година бе открита днес във всички местни училища. Двадесет деца с различни увреждания тази година ще се обучават по програмата на Социалното министерство, насочена към децата с специални образователни потребности. Очаква се в началото на новата седмица да бъде отворен пътя за Пазарджик. Новата учебна година бе открита днес във всички местни училища. За пръв път през тази година по разпореждане на просветният министър Даниел Вълчев, училищните тържества навсякъде в страната започнаха точно в 9 часа с издигане на националния трибагърник. Такива бяха новините днес, уважаеми дами и господа. Ще бъдем заедно отново в началото на следващата седмица, точно в 19 часа. А сега останете с поредното издание на забавно-информационния блок Вечерница, който стартира непосредствено след рекламния блок. Желая ви спокойна вечер и приятни почивни дни!